Do not kill Genghis. Genghis are cute. She's so cute. Okay, we will not kill the Genghis. They are cute. Здравейте, маняци, тук е Crazy Яр. Това навърто ще е моето ютубско сефте. И какъв е добър начин да преживеем този невероятен момент е като поиграем малко Overwatch. Един quick play. Не ме джуджуйте много, не съм най-добрия мултиплеер шутър. Плеер е на... Да, нека се забавляваме. Аз ще бъда с Junkrat този път. Факт не ми го взеха точно сега, не? Добре, ми нека бъда тогава с... Симетр. Не, пардон. Мей. Знаеш, ма ще бъда с Лусио. Ще бъда с My Main Lucio. О, парти, о, ти са фенси. О, ня. Е. О, пячка. Няма Джак Даниелс. Фак! Тук има ли? Няма! Окей, летс го. О, летс пари. Мувия пари. О, ея. Летс релоудс. Чейндж дъ хил. Летс ду дъс шит. I read you. Did you hear me? Oka. Fuck. Махай се, занята. Oh, that kill. Hey. Fuck. Браво е, браво Soldier, nice work. Къде си? Nice work, high five. Fizzbomb. Jackass. Hey. Work it baby, work it. You're the boss. Yes I am. I'm not getting any younger. Why are you so angry? Пичове, ще ви изнесат там. Точно ни изнесат тука. И че спечелят пейлор. Ето, виждате ли какво стане? Ява там така. Ява си хил нима ми. Ява така. Спам. О, какъв хедшот. Ето, виждате. Ето какво стане. Фак! Enough here, bitch! Okay. Yes, me, thank you! Yeah. Ей, мърси! Това ще кажа, че трябваше да се засрамиш. Bonjour! Bonsoir! On veut du fromage! Хо-хо! Ева, мърси! Хюна! О, this is so inception. Хюсепшн. Махай се тук! Махай се, бе! О, that Falcon Punch! Falcon Punch! Хакери коня! Фак! И чуве, видяха ли постана? Браво е! Махай се, Виктори! Яйя!
We did it, team! Време за матч втори. Да решим в 2 от 2. Или пак не. Ооо, римата! It's on, bitches! It's on! It's on, bitches! Seriously? Seriously? Play of the game. Окей, предполагам, дори не го видях. Не, не беше лошо. King is Row, Rich London. Hello, гавна. А так ли сме? Знаеш ли, ще бъда... Добре, айде ще бъда Junkrat. Така, имаме Скифирон. Free Hugs again. О, това е за нас, yes. Акумакаджи или Пха. И Warfrog. Dream Team, Dream Team, right there. Dream Team, Dream Team. Ой, фак! Можете да убиете пичове. Пате, аз съм с един нейшън и съм злато. Стига. Айде! Surprise, motherfucker! Damn it! Мич ще го убия. Все пак някой е убивал, защото не съм вече злата Eliminations. Revenge is mine. Fuck. Stop me if you heard this one before. Check us in wood. Fuck. Final push!
damn it! Come on! Play of the game. Я не го прави. Бях селс, морселс, ем. Така, не. Беше ми приятно, че ме гледахте. Надявам се, че не ви е било чак толкова скучно. Надявам се, поне малко да ви е било забавно. За мен беше доста. И така. Чао и до скоро гледане.